Абе, хора, не знам как се казва това, където са цака. Телефон! Не бе, не е телефон, където са цака и ти излизат неща. Цака са. И ей така се играе, ей така. Това е iPhone. Не бе iPhone. Ей така правиш, бе. Ей така. С докосване. Да, бе. Телефон! Не, бе, не. Ей така как правиш, бе. Компютър. Не, бе. Телефон. Абе, аз не знам какво е това. Ама, нали ти раз ти викаш, че не са старомодни? Я да ги видим какво ни е старомодно. Абе, не са старомодни, бе. Ела. Да видим. Старомодни казвам, че. Внимайте, почна да бяхте само. Не, Криско, ти не дедеш. Гледай тук. Какво е старомодно? Вижте сега. Това е скара. Ей, това е много странно. Включваш го от някъде И тук запарва. Това е като парното. Виж сега. Какво е това? Хартия увита в нещо си. Цигара. Не е това, виж. Това Ей, са- те въженца. Ей, така като направиш и не мога да стигна. Ей, това ще стигна. Аз мога всичко да стигна. Ми виж и колите, бе. Виж ги, бе. Какви са коли? Ма не се виждат. Ами това, какво ще кажеш за тези окраски? Да, бе. Да. И какво е това, бе? Това е чаша. Не се размазва, бе, човек, не се размазва. Аз тук казвам. Това е професор. Ей! Никакъв. Мисъл. 100% никакъв. Виж и там беше. Аре бе, Мишко. И сега, и вижте сега. Това като го натисна, бум! Как заслепима. Откъде толкова много енергия, бе? Виж, свети това. Това свети. И вижте какви други неща може това тъпо нещо. Виж, Това е фар. мига, За колелета. Направо, какво да говорим, бе? Имаш ли колело? Да? Какво? Знаеш ли какво е колело? Желязо, където въртиш педали? Да. Да, бе. Това са нашите коли. Ела да му снимаш как аз карам на моята. Виж, ела снимай ме. Ето това е моята кола. Това се казва стил старомодно! Харесва ми! Иха! Ма се движиш много бавно. Знам, чакай. Виж. Нещо, което е много старомодно. Което много ще хареса. И ти сигурно го знаеш. Диконче! Да! Диконче! Това ми е много познато. Магаре се казва. Диконче! Ди магаре! Не магаре, бе, прасе, бе. Всички неща се яздят с прасета. Ди прасе! Ди бе! Какви сте неща, бе? Учила? Я да ги видя. Не. Дайде. О, не. Дайде. Аз стана по-черно. Това са слънчеви очила. Чакай, остай ги за малко. Как изглеждам? Много глупаво знам. Перфектно! Какви са те трънкулки тука? Това е желязо. Ох. Виж, Како е? с гайки. Какво са това? Еги тук тези неща. Това са болтовици. Болчета. Като винките голчета, като вино голчета, гайчета. Поне нещо знаеш. Виното е много кисело. Виж нещо знаеш. Ужасно вино.
Ти не обиждай мое вино. Аз трепа тебе. Трепа тебе, трепа тебе. Ми какво ще кажеш за онова там? Какво е това? Какво искаш? Кажи, какво искаш? Това е една сладка пластмаса. Като това, Кики Крафт. Точно трябва да се замислиш. Майнкрафт. Сета. Има някакви инструменти, къде направиш така. И извира звук. Издава. Чакай за малко. Снимай ма. Дали знаеш тази технология? Ма сигурно не знаеш. Ще струшиш мебелите, бе! Даш дървесината. Какво е това купче на желязо увито в някакво нещо? Какво има вътре? Това е тромпет. С него излучва звук както това. Това е китара. Тромфет? Лесно ще го запомня. Тромфет. Тромпет. Тромфет. Тромпет. Тромп. Като моето име. Да. Тромпет. Да. Как беше? Тромпет. Аз съм като не на ниво. Ами, какво ще кажеш за това? Не знам какво е това. Виж. Значи, виж сега. Да речем, че си е на стената, този контакт. Значи, мускаш го, дърпаш бутончето, Светлина. това е лампа. Я пусни това PicStation. PlayStation. Я да видя. Поиграй малко на PicStation. Да, Аз искам на него да игра. не работи. Да гледате Финиас и Фърт. Чакай, пят. Ето, виж как са го направили това. Това е с картинки. С компютър. Лесно се справят с всички задачи. Гледай. Как е? Как? Що е Плутовски? О, той го направи! Как го правите? От това. Я става интересно. Това нещо, какво е? Това е PlayStation. Аз се събух. Идея се събужда да Криско. Искам да питам нещо. Толкова ли си старомоден? Поне на времето има ли сте имена? Да. Слава на Бога. Прадядо ми се казва Дървесина. А пък чичо ми се казваше Тривот. Какво? Тривото е Тривот. Що за дума е това? Някой те пика.